Здравейте на всички! Ако и вие сте любители на маслените домашни кораби като мен, значи сте на правилното място. От доста време не ги бях правила. И сега ще споделя с вас рецептата. Готови ли сте? Los Kids! Нужни са ни 250 грама краве масло, което вече предварително е омекнало. Добавяме едно яйце и умесваме хубаво продуктите. След това добавяме към 120 грама пудра захар и отново умесвам съставките. И тук съм си приготвила в ситото 300 грама брашно, 50 грама нишесте и едно пакетче ванилия. Пресяваме ги и тях и отново умесваме. Трябва да ни се получи едно лепкаво тесто. Така, вече съм готова. И сега си приготвих един пош с накрайник, който използвам за декорация на торти. И тук е доста забавно, така шприцовам си ги вече в тавичката. Между другото съм включила и фурната вече на 200 градуса да загрее. Аз продължавам да си шприцовам моите маслени корабийки, много ми е забавно. Не се притеснявайте, ако не ви се получи, може просто да ги вземете, да ги върнете обратно в поша и пак да шприцовате. Готова съм вече и ги пращам в фурната. След 20 минути, ето ги вече моите маслени корабийки. Сега още топли, но нямам търпение да ви ги покажа отблизо. Погледнете каква красота. Аз сега така ще си опитам още едно-две. Сервирам ги и ако желаете, може да добавите разтопен течен шоколад да ги декорирате, но аз ще си използвам класическата декорация, а именно пудрата захар. Приготвихте ли си вече чая и кафето? Защото маслените корабийки са вече готови. Хрупкави и вкусни, точно както ги обичам. И видяхте ли, няма абсолютно нищо сложно в правенето на тези домашни маслени корабии. Хора, оставям рецептата. Пробвайте! До скоро!